Здравейте, уважаеми зрители! Уверена съм, че сте готови за днешната ни среща. Уверена съм, че сте готови да чуете хубави песни и танци. Ако не е така, няма да потърсите нашата компания. Аз ви благодаря, че избрахте да бъдете заедно с Балкан Фолк и ви обещавам да отговорим на всички ваши очаквания. Ето какво подбрахме за днешната ни среща. Как ще изглежда тя събрана само в една минутка. Днес Балкан Фолк ще стартира с две песни от репертуара на женска фолклорна група към Народно читалище Георги Стойков Раковски 1934, село Григорьево, община Елин Пелин. Ще слушаме Мало село и Ой Яно Яно. След тях имайте нагласата за дзен будистка духовна музика от Япония. Изпълняват Дмитрий Калинин и Татяна Речная от Москва, Русия. В този брой на Балкан Фолк ще имаме удоволствието да гледаме и танците на ансамбъл за народни танци Българани, град София. Ще се повеселим подобаващо първо с Добруджанска сюита, а след това и с шопски танц. В края на предаването ще ви припомним четирите песни от класацията «Песен на месец февруари». Едва ли има човек, на когото хубавата музика народна да не въздейства силно. Убедена съм, че зазвучили нашинско. Още от първите ноти и сърцето на всеки българин започва да трепти. Доказва го нашето предаване, което съществува вече 16 години. Неговото дълголетие е показател точно за това, за любовта на българина към фолклора. Мало село, рано вечерало, гено душо из горове моя, вечерало и рано легнало, гено душо из горове моя. Я да мома рано вечерала, гено душо из горове моя, вечерала и рано легнала, гено душо из горове моя. Заповари порти да заключи, душо из горове моя. Да влезнали царевите коне, гено душо из горове моя. Да опасли я ни на градина, гено душо имате сребърен медал от участието си тук в Европейския шампионат по фолклор. Радва ли ви това отличие? Да, много се радваме. Как стигнахте до този шампионат? Бяхме в Хисара и там спечелихме сребърен медал и ни класираха за тук да дойдеме. Как се чувствахте в атмосферата на шампионата? Много добре. Много добре. Какви песни изпълнявате? Фолклорни песни, местни, автентични, как са ги пеяли некога нашите баби, пребаби, същите песни пееме. А променяте ли ги по някакъв начин? Не. Само шопски, местни си шопски песни. И диалекта също запазва? Също, всичко е запазено. Колко такива песни има групата? Много, много. Некъде около 100 песни са сигурно. Oh!
след певиците от женската група от Григорьево. Сега е време да отделим минути и за рубриката ни Откритие. В нея този път ще ви представим дзен будистка духовна музика от Япония. Тя е в изпълнение на Димитрий Калинин и Татьяна Речная от Москва, Русия. Те имаха изява по време на петото издание на Световния шампионат по фолклор World Folk 2015 година. Да ги слушаме. Thank you.
изпълнявам японска традиционна музика на тези големи флейти, секухати. Секухати, они еще называются хочику там. Наричат се още хотику. Много специални имена. Също свиря на цитри кото и лютня сямисен. От какво е направен този инструмент? Какъв е материала? Вообще в дальневосточной музыке флейта – это всегда бамбук и струнные инструменты. Като цяло в източната музика флейтата винаги е от бамбук, а струнните инструменти почти винаги са скопринени струни. Още в древността синоним на музика са били думите куприна и бамбук. Това е направено от ствола на бамбука. Частта към корените. Участка ствола бамбука. Говорят, что монахи специально делали вот из этой более тяжелой части бамбука с тем, чтобы поскольку практика... Рассказва се, че монасите специално са направили тази част по-тежка, за да може свиренето на флейтата да бъде съпроводено с танци. А дори в някои случаи са използвали флейтата за защита. Особеността и спецификата на тази музика е в това, че няма точен ритъм. Музиката е като дишането, като вятъра, като плисване на вода, като помръдване на листата на дърветата, като капка във водата, когато подскочи жабка. Тази музика е дух, не е ритъм, нито математика. Така както ти дишаш, така и тя звучи. Скъпи приятели, сега ви предлагам да се върнем към българския фолклор, да го направим с изпълненията на ансамбъла за народни танци българани от град София. Владимир Недев е ръководител на формацията, която взе участие в петото издание на световния шампионат по фолклор World Folk 2015. От този музикален форум изпълнителите спечелиха златен медал и получиха номинация за голям награда на шампионата. Сега ще видите защо. Предстои да се насладите на част от репертуара на българани. Yeah.
На сцената на 100%. Така ли се печели Златен Орфей? Точно така се печели, на 100% раздаване. А какво се крие зад това, което видяхме на сцената? Много работа, много труд и много любов към народния танц. Много се радвам, че се виждаме и тук в град Обзор. След големия ви успех в националния шампионат по фолклор представихте България на световна сцена. Честитя ви тези награди. Искрено се радвам за вас. Вие как се чувствате? Благодарим за наградата, благодарим на журито за високата оценка и това, което обещахме да надградим над националния, вече сме златни медалисти от световния шампионат. Да разкажем сега за Българани. Каква е неговата биография? Българани е създаден през 2011 година от самодейни танцори, така събрани основно народния танц и любовта към народния танц. Вече 5 години почти така се забавляваме заедно. Какви са по професии хората в него? Най-различни професии. Счетоводители, компютърни инженери, музиканти, всякакви имаме. Зъболекари. А репертуара, който изпълнихте, с който участвахте в конкурса, какъв беше? Репертуара беше женски шопски танц, мъжки тракийски танц и Добружанска сюита. Автори на танците? Женски шопски танц е хореография на Мариан Василев, мъжки тракийски танц Васил Герлимов и Добружанска сюита е моя хореография. Искаме да изкажем огромна благодарност към целия организационен екип. Организацията е на супер ниво, всичко е точно, няма закъснения, програмата върви гладко и така доволни сме много. А впечатление от другите участници? Конкуренцията е много висока. Всички участници така с международно присъствие, много държави, на много високо ниво. Това е световния шампионат.
предстои провеждането на 7-я български национален шампионат по фолклор Еврофолк. От 12 до 22 май 2016 година Велико Търново ще посрещне хиляди участници от изявени певчески формации, хорове, танцови състави, ансамбли, оркестри и групи за народни обичаи от всички етнографски области на България. Изпълненията ще бъдат оценявани в 9 жанрови категории и 2 възрастови групи. 7-ят български национален шампионат по фолклор Еврофолк ще се проведе едновременно с 20-то юбилейно издание на Старопланински събор Балкан Фолк и Световната купа по фолклор Велико Търново. Новите медалисти и национални шампиони по фолклор за 2016 година ще получат покани за участие в музикалните форуми от шампионатната система на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ, а победителят в шампионата и премия от 1000 лева. Заповядайте! Е, приятели, сега е време да си припомним и четирите песни, които имат по-особен статут днес в нашето предаване, защото участват в рубриката ни «Песен на месеца». Гледайте и слушайте внимателно, а след края на предаването гласувайте за своята любима песен. Първо чуйте песните, после ще ви кажа как да гласувате.
вече предполагам имате своя любима песен сред тези четири. Ако е така, то гласувайте за нея. Направете го на добре познатият ви телефон за връзка с нас. 062-62-34-64. Вторият вариант е, като ни пишете, изпратете писмото си на адрес град Велико Търново, 5004, кодът на старата столица. Пощенската кутия е 27. Трябва да напишете Балкан Фолк за класацията. Има още един трети вариант. Ако не сте почитатели на писмата по пощата или пък на телефонните обаждания, то ни потърсете в интернет. Там адресът ни е balkanfolk@eurofolk.com. Вие избирате по какъв начин да гласувате. Важно е да го направите, за да може изпълнителите, които харесват най-много, да съберат повече гласове. Ние ще проверим всички гласове, ще направим разчета и в първото предаване за месец март ще излъчим победителя. Но до тогава има много време. Аз ви пожелавам слънце и приятни емоции. Thank you.